тук е едно ново проектче. Всичко беше в деколини. Едно хубаво коридорче ще стане. Плочките са изкъртни от пода, чакат си нивелацията и замашчицата. Туалетната и тя е изкъртена цялата из основи. Що буклук излезе тук не е истина. ВКГ-та ми се бави тук. До сега работа може да тръгне, ама хаде мързели. Нови таванчета тук, ще стане много готинко. Като цяло, днеска ще има една шпакловчица, още довършителна първа ръка, след това финичето, да могат да се празарят мухите, да не могат да стоят по стените. Нови осветленици тук ще има. И като цяло ще е едно свежарско коридорче и всички останали стаи, които се виждат, ще бъдат реновирани от до. Да. Като цяло има доста работа. Тук е една малка нишче, където не се вижда ич. Ще има разни работи в нея, ще стане тя много готина. И то стоковете, и той кога ще дойде, ама ще дойде и той, айде.